Kontroverse Bosch. Like a cigarette smoke, till it's in my head, break it all away. Yeah, I'ma light it up just like a cigarette smoke, till it's in my head, break the pain away. La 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 la. С Александър на повечето хора не знаят като ли изреден. Роден в Свиленград, България, израснал къде ли не. Не обичам да работя, затова съм обидех за режисьор и филммейкър. И честно казано, не беше от най-лошите ми идеи. Дах всичко, което имах за първото ми сони, без дори да знам какво е Blender. С ново знание как да използвам камерата си и болното желание да стана най-добрия. Почнах да прекарвам всяка минутка от времето си в това да снимам. Шансовете бях срещу мен, но ги игнорирах напълно, защото за мен значение имаше само едно. Животът, който ми беше отреден, чакаше пред вратата. Изведнъж всичко се промени. Напуснах работата си и се посветих напълно на това да създавам красиви видеа. Заразявах чувствата и мислите си и ги покаях по начин, който хората усещаха и се свързваха. Във всеки проект оставях 200% от себе си. Работих с любимите ми брандове и изпълнители и бях навсякъде по света. И най-важното, най-после бях свободен. Но всичко това е просто пътя ми до тук. Кой съм аз? Аз съм чрез камера, който живее и запечатва емоциите си да ги спомени. Създавам ги за тези около мен и ги споделям с всички останали. Професионален приключенец, мечтател, артист. Добре дошли в моя свят. Yours and mine.